Джамбо, джамбо, джамбо знам, най-доброто мога да му дам. И тетрадки, раници, маркери, блокчета, гуми, бои, какво ли още не, всичко за училище. И чуй звънците пак звънят, иска децата те да знаят. Джамбо, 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 джамбо знам, пълен списък ще намеря там. Всичко нужно за него напред да върви, да расте, да играе, да се весели, да цъфти, идеи да твори. В Джамбо Джамбо вече знам. Мога да пазарувам ефтино онлайн. Модерни раници и яки неща от училищните списъци просто така. С един клик новият i-jumbo.bg ги носи у дома.